Λε, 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 λε. Και εγώ παιδιά, ωραία. Оставихме хората без мантинела. Циганите няма да има какво да крадат. Попсите са изключително важни. Ендвоехта наистина е пушка. Дами и господа, здравейте и добре дошли обратно за поредният епизод на Need for Speed 2015. Както виждате в момента пред мен стои тази невероятна BMW M2. Това е може би едно от любимите ми купета към днешна дата. И просто като го погледнете, то е дребно, злобно и не знам, просто уникално изглеждащо. Смятам, че дизайнерите на BMW просто са превъртяли играта с това BMW M2. Просто погледнете тази предна броня, погледнете всички раздути калници и тази задница, ле-ле-ле-ле, това нещо изглежда уникално. И не случайно е едно от любимите ми купета. Това всъщност би трябвало да е по-малкият вариант на M4-ката, но всъщност е и пряк наследник на BMW 1M. Така, комбинация от две доста добри коли и доста популярни сред автомобилните ентусиасти. Мисля, че това ще е най-изключително забавна кола. Та, нека започнем с визуалните подобрения, като естествено, както традицията повелява, ще започнем от бодикитните. Нека видим какво имаме ето тук. Това е нещо интересно, Need for Speed Design. Това е единственият бодикит, който имаме в играта, но той изглежда доста добре в интерес на истината. Просто тези раздути калници и има една идея по-променена предна броня, която не съм сигурен, че ми харесва, но има потенциал като цяло. Но нека не го слагаме още от сега, а да разгледаме всички останали опции за подобрения. Добре, щеш да е добре, ако имаме някакви... Добре. Видях само едно нещо. Имаме сплитъри. Сериозно имаме сплитъри. Окей, нека видим какви сплитъровици имаме. Ето тук имаме този рейстайл сплитър, който изглежда добре. Имаме, да, стандартните сплитъри. Нищо особено, нищо специално. И честно казано го очаквах, тъй като това е една сравнително нова кола и няма кой знае какви чаркове за нея все още. Но, аз съм сигурен, че ще има. И всъщност дано да ги има в Need for Speed 2017. Та нямаме стопа, нямаме задни брони, нямаме почти нищо. Добре, нека сложим бодикитнята и да видим как ще изглежда колата с нея. Та първото нещо между другото, което искам да направя, е да я снижим. И забелязах, че имаме едно интересно сплитърче, което честно казано изглежда доста, доста добре. Да. Нека хвърлим едно око на колата сега. Ле-ле-ле-ле. Това нещо стана още по-скамазно просто. Тези раздути калници. Колата изглежда уникално. Добре, имам идея. Нека дойдем тук отзад и да видим какви дифузиори имаме. Та имаме това нещо и естествено всички маси за хранене, чини и работи, дифузиорняци. Та между другото от всички тези избори мисля да се спра на ето този рейстайл дифузиор, който пише, че е with wings, но аз не виждам wings. Та, нека го сложим все пак. Ле-ле-ле-ле, задницата на тая кола изглежда уникална. Дойде време да обърнем специално внимание на всички пейки маси и всичко, което може да сложим на багажника на тази сравнително малка количка. Смятам, че някои спойлери тук ще изглеждат абсурдно, но нека видим колко е абсурдно всъщност. Между другото, този спойлер не го виждам достатъчно често. Това е Swan Wing. Този обърнатия спойлер, както виждате, самите дръжки са от горната страна на спойлера и долната част на самото антикрило е чиста. И реално това е важната част за всички крила, като цяло долната част на крилото е най-важна. Това важи и при самолетите, и при спойлерите, и при абсолютно всичко. Долната част е важна, така че тя е открита, няма никакви рестрикции там. Та това е Swan Wing или както аз обичам да го наричам Swan Wing. Тук имаме Айфеловата кула, естествено тя навсякъде. И тук имаме пейката. Окей, та от всички тези спойлери искам да спра на Swan Wing. Смятам, че той ще изглежда интересно тази кола. О да, определено изглежда доста интересно. Но знаете ли какво мисля, че ще изглежда още по-интересно тази кола? Една стенс гличовица. Та мисля да стенс на тази кола, но само с мята глича не смятам да прекалявам, защото това няма да е стенс кола по никакъв начин. Затова нека направя една кратка рекламна пауза, да снижим колата и да продължим. Вау! Просто погледнете колко по-добре изглежда тази кола с стенс гличовицата. Ле-ле-ле-ле-ле-ле. Просто вижте тези задните колела, те са почти перфектно прибрани. Само дето стърчи леко самата гума, но това е нещо, което може да поправим. Това между другото в момента се чудя дали искам да променя този цвят. Това е невероятно синьо, тъй като колата изглежда невероятно в него. Но сякаш искам да променя цвета и нека ви покажа какво имам в предвид.
God damn, просто тази кола, тази кола в черно изглежда невероятно, просто вижте за какво става въпрос, holy shtoinks, ле, това изглежда невероятно злобно в този черен металик, знаете ли какво, оставям този цвят, но също така, първоначално не мислех да променям джантите, но смятам, че има едни джанти, които ще подхожат изключително много на тази кола, нека ви ги покажа. Това са въпросните джанти. Знам, че ги сложихме и на М4-ката, но смятам, че на тази кола те ще изглеждат прекрасно. Оставяме ги в този размер, в който са. Смятам, че това е перфектния баланс. Всъщност няма как да ги направим по-големи. И ще сложа едни двубутални брембота отпред и отзад. Точно така, смятам, че тази конфигурация ще бъде чудесна. Всъщност, нека ги погледаме тук и да сравним предните и задните джанти. Това са фабричните и aftermarket джантите. Честно казано, Warsteinerите изглеждат 10 пъти по-добре. Сега, когато се загледам, да, определено това е така. Въпреки, че фабричните джанти не са никак лоши. Но някак си мисля, че на тази кола ще подхождат повече тези Warsteinerи. Нека сложим същите джанти отзад. Окей, сложихме същите джанти отзад. Нека променим и задните спирачни апарати. Ще сложим тези Brembo-та. И тази кола. Ле, това BMW M2 изглежда невероятно. Holy shtoinks, майко ми. Добре, между другото, мислих си да променя самия цвят на джантите. Та, имам нещо предвид, нека ви покажа точно какво имам предвид. Та, черно, едва ли ще отида на тази кола, но може би нещо е такова сиво. Примерно е това сиво. Добре, нека го изпробваме. Нека го сложим на всички джанти и ще оставя самия цвят. Добре, това е може би една идея по-тъмно. Ще се спра на една идея по-светлото сиво, примерно. Ето това. Holy shtoinks, ле, това изглежда много добре в момента. И също така, последното нещо, което реално не остана да променим, е самия license plate. Нека направим именно това сега. M2 Vice е така shtoink и искам да променя боята. Да сложим примерно ето това червено. Да, смятам, че това червено изглежда добре. Погледнете колко злобно изглежда това BMW M2. Просто по начина, по който е конфигурирано това нещо, смятам, че то е топ ноч. И ако не сте забелязали, добавих тази сълза на десния фар, допълнителен червен детайл и смятам, че тази кола изглежда уникално. Та вече сме готови с всички визуални подобрения и ни остава само едно нещо. Да направим всички парафоманите подобрения. Но преди това искам да излезем навън и да чуем тази кола в фабричен вид. Ле. Просто погледнете колко злобно изглежда това нещо. Сега, когато сме навън, това нещо изглежда прекрасно просто. Ле. Та, нека дойдем тук, напред, в тунела на невероятните звуци и да го чуем как звучи. Знам, че по принцип M2-ките не звучат много добре в реалния живот, но тук ще изплескаме една права тръба и това нещо ще звучи все едно не от този свят. Окей, вече сме в гаража и нека видим какво може да направим под тази кола. Та преди да започнем с всички перформанте подобрения, нека обърнем внимание на фабричните статистики, а именно 370 коня, 297 км в час максимална скорост, което е окей за 370 коня, даже доста добре. 0 до 100 става за 4,56 секунди, четвъртмета става за 12,93 секунди при номинална скорост от 181 км в час. Та, нека видим докъде ще може да докараме тази кола. Естествено, слагаме най-добрия въздушен филтър, след това интеркулеровици за тези турбота, които между другото ще апгрейднем тежко. Добре, турбото ще го оставим за по-нататък сега. Нека продължим с електрическите системи. Да, нека сложим Standalone ECU. Естествено ще апгрейднем блоковицата. Вече сме на 580 конски сили, без да пипаме турботата. Това смятам, че ще изкара над 1000 коня. Почти съм убеден, че ще изкара над 1000 коня. Да, сега предполагам с колекторите и да, изпускателна система ще сме над 700 коня, което е супер. Между другото, забелязах нещо, което не съм сигурен, че го има при всички коли, но вижте за какво става въпрос. Когато дойдем ето тук на Cat Race Exhaust, статистиките не се подобряват. И когато дойдем ето тук, ускорението ни от 0 до 100 се влушава.
Това е интересно, но нека се пак да го максим Ирена, защото съм сигурен, че това е гличовица от играта и освен това е важно да се гледа самата четвърт миля. И естествено да апгрейднем трансмисията. Друго нещо, което ще добавя е може би, чудя се дали Time Refill или Action Nitro. Нека сложим Time Refill-а, тъй като искам да е нещо като балансиран билд, не твърде дрифт, не твърде грип. Та, естествено ще апгрейднем окачването. Ще сложим напълно регулируем диференциал. Вместо да сложите тези дрифтави гуми. Да, нека сложим тези дрифтави гуми. Другото нещо, което искам да направя е Full Adjustable Brakes. Да, нека регулираме тези спирачки, ръчна спирачка и стабилизиращи штанги. Окей, сега сме почти готови, естествено. Стана ни да апгрейднем турбото. Нека видим какво ще ни поднесе това охлювче. Или по-скоро тези охлювчета, защото са две турбота. Окей, та вече сме на 822 коня. Да. Минахме 1000 коня, просто... Оу, шит! 827 коня с суперчарджера и... О, да. Окей, нека разнообразим малко този път и да сложим си изцялото робото. И без това 1-2 коня не са от кое знае какво значение. Но, настройките са. Затова, нека настроим тази кола. Та, дръпнах целият слайдър леко наляво, защото искаме една идея по дрифт билд. И естествено има някои неща, които може да донагласим. Например, диференциала. Нека го заключим една идея повече. Също така, даунфорса ни е пресетнат на малко по-малко. И смятам честно казано да го оставя там. Не съм пробвал да намаля самия даунфорс. Може би това ще даде резултат в някои ситуации. Но нека се доверим на Need for Speed нещото. Или да не му се доверявам прекалено много. Брейк бас, да, нека го оставим така една идея по към предниците. Естествено, поръчните искам да ги направя една идея по-твърди. Също така слой баровете. Примерно ето тук. Или, да, нека ги сложим ето тук. По този начин слой баровете ще ги дръпнем до край. Ръчните спирачки оставяме там. Нитрото ще го сложим една идея по към мощност. И с това мисля, че сме готови. Та, нека излезем навън и да изпробваме тази невероятна M2-ка. Ле. Какво подяволите? Видяхте ли това хачироко в бекграунда? Какво подяволите? What? То в момента се намираме ето тук на тази бензиностанция и нека чуем как звучи нашата M2-ка. Естествено. Ще форсираме колата на бензиностанцията. Защо пък не? Хвърляме по половин километър по мама си, така че дали ще сме на 500 метра от нея или в нея е все едно. Та нека чуем как звучи тази M2-ка. Хот дейм, това нещо. Това нещо звучи като машина за пукане на пуканки. Ле, просто чуйте. Ле. Постоянно пукат пуканки в този ауспух. Не, това наистина просто. Честно казвам, това BMW ми хареса как звучи, въпреки че има твърде много поп-поп-поп-попс. Въпреки че не може да кажеш, че някога имаш твърде много поп-поп-поп-попс, защото поп-поп-поп-попсите са изключително важни. Но знаете ли кое е изключително важно? Да ви не кажа се представя тази M2-ка на някое стезание. Така че, нека пуснем нещо, примерно ето тук горе в Штойнговицата, ето тук в хълмовете. Примерно чудих се за може би един дрифт трейн, но не. Например е това, The Perfect Shift. The Perfect Shift. И ще се състезавам срещу доста порншета. Какво предявате? Три порншета и едно BMW. Окей, нека направим така едно дрифтериране. Оп. Да, мисля, че това състезание сме го играли и то доста пъти. Но все пак, то е доста трудничко и имам много, много интересни завои на места. Това BMW, честно казано, ми харесва как се управлява. Ле. Това нещо... Има супер точното управление и дрифти точно когато искаме. Е това имам предвид. Мисля, от тази кола с нейната къса база и сравнително доста по-леко тегло от M4-ката се усеща като съвсем друго животно. Дори в играта смятам, че M2-ката е колата, която трябва човек да си вземе. Просто това нещо изглежда и звучи и се управлява по невероятно. Всъщност звучат по един същи начин, но се управляват по
коренно различен начин. Окей, тук тежко посрещнахме мантинелата, направо оставихме хората без мантинела. Циганите няма да има какво да крадат. Та, тук има едно завойче, ще го вземем на дрифтениване. Ето така, штоинг. Оп, добре, стана малка скамазия. Но просто, ние сме толкова бързи, просто издухахме всички порншита. Ле, оставихме ги назад в историята. Имахме дори и GT3, но не. N2-ката не жали нищо. Само оно, ако е толкова тежко модифицирана. Оп, пикаповице, не. Нямаше откъде да мина покрай самия пикап. Но, о, интересно, Поршетата започват да не настигат. Да, нормално, в смисъл, те са най-опи колата в играта. Не. За втори път, да. Отнесохме всички знаци и всичко. Това беше доста повече от Wild Top. Мисля, че, да, боята ни вече не съществува. Добре, едно дрифтериони отново е тук. Не успяхме да направим нищо. О, тази табела. Просто щяхме да си я вземем за вкъщи. Окей, тук ще направим така штоин. И се блъснахме отново в мантинелата. Такси. Добре, този път не е пикап и точно е този завой. Мисля, че ще може да го издрифтим. Както си трябва. Не. Между другото, не мога да хвана цаката на точно ето този завой. Винаги съм се пробвал да дрифтя с какви ли не коли на този завой. Винаги се блъскам в мантинелата. Не знае, просто този завой е изключително коварен. Или се, просто се мъча да овладея самата кола и това не ни помага. Окей. Този път не искам. Да. Това беше Wild Up. Малко грубичък Wild Up, но нещо подобно на Wild Up. Окей. Мисля, че се представяхме доста добре. Нека видим дали сме поставили някакви рекорди на... Да. Нов рекорд на това сцания. M2-ката е уникална. M2-ката наистина е пушка. Дами и господа, това мисля да бъде всичко от днешния епизод на Need for Speed 2015. Ако той ви е харесал, знаете какво направите, преплеснете лайк бутона. Знаете колко много ми помагате по този начин. Също така не забравяйте да се абонирате и с вашето си следващия път. Чао!